дал на гладния дори трошица хляб от своят хляб, ако си дал на скитника дори искрица огън от своят огън. Здравейте, аз съм Елена, живея в град Хаджимово и уча в училище Сон Никола Вапцаров, 11 клас. Казвам се Наташа Кутманова, бивша учителка по български език и литература в Сон Никола Вапцаров, по-настоящем пенсионер. Аз съм футболист, както искам да стана напознателен, искам да се опозная с много повече неща от сега. Гимнастичка, която иска да научава все още нови неща. Аз се казвам Анна Мария Атанасова Райкова от средно училище Никола Вапцаров и аз съм също гимнастичка, може би вече една година. Соня Милушева, на 38 години, работя като фризьор. Казвам се Силвия Пиргова, учител и майка на 3 прекрасни дъщери. Казвам се Мария Терзиева и работя като учител по български език и литература в средно училище Никола Янков Вапцаров, град Хаджидимово. Казвам се Ани Петелова, на 16 години съм и уча в училище Сон Никола Вапцаров в град Хаджидимово. Училището за мен е подготовка за живота след това. То учи на отговорност, създава ти нови приятелства, в повечето случаи истински, които ще остават за цял живот. След 43 години работа като учител явно е голяма част от живота ми. Училището за мен е едно голямо сърце. Едно всички заедно сме едно голямо сърце. За мен училището е много важно, защото училището учи много хора, а пък без това знание, което получават в училището, няма откъде да го научат. За мен училището е една огромна възможност за хората, които те искат да знаят все повече и повече неща. Втори дом за децата. Те там могат да открият себе си, това, което са най-добре и да се подготвят за голямата игра, наречена живот. Училището е място, където децата получават много сила, любов, подкрепа. Бих казала, че училището е втория дом за децата, защото те там се чувстват защитени и много обичат. Училището за мен е дом. Училището за мен е една дългосрочна емоция, която бликва всеки ден. Това е ново изживяване всеки ден, нови приятели, нови запознанства и нови неща. Последната книга, която прочетох, беше за продължението на Хари Потър, когато той вече има деца и е семейен. Препрочетах по-точно записки по българските въстания на Захари Стоянов. Хари Потър. Приключенията на Том Сойер. Последното нещо, което четох, бяха лекциите, учебници и подготовка за държавният ми изпит. Последната книга, която прочетах, беше на Виктор Франкъл "Човекът в търсене на смисъл". Бих я препрочела още няколко пъти, защото наистина смисълът в нея винаги може да бъде открит. Последната книга, която прочетох, е "Походът на бурджиите". Последната книга, която прочетох, беше "Байгани" на Леко Константинов. Щастие за мен е семейството ми да са живи и здрави, да се чувстват добре и хората около мен също, и включително и аз с тях. Щастието за всеки човек е различно. Едва ли може да се даде точно определение, но за мен щастието е някакъв миг, в който човек се чувства щастлив. За съжаление, тези мигове изчезват бързо и колкото повече мигове щастливи има човек в живота, толкова по-добре. Щастие за мен е не само да искаш да взимаш неща, искаш и да даваш, искаш да си добър. Щастие е едно много важно чувство, което всеки човек го има, но някои хора не го показват, а го прикриват, което за мен това означава, че не искаш да показваш, че си щастлив и че това те радва. За мен щастие е едно огромно
радостно чувство, което показва колко е щастлив човек. Щастието се крие в малките неща. Може би да откриеш човекът, чийто поглед виждаш, бащата на твоите деца, да създадеш така нареченото чудо, да можеш да го пипнеш, да го докоснеш. Щастието просто е да бъдеш майка, да бъдеш родител. Щастие е когато виждам децата усмихнати, когато влезна в училище като учител, да видя техните грейнали от радост очички, да видя слънцето в очите им, да видя радостта, усмивките. Всъщност щастието се крие в малките неща, точно тези, които определят големия ни свят. Щастието е емоционално състояние, към което всеки един от нас се стреми. Щастието е да изпитваш радост, удовлетворение от това, което правиш. По принцип, щастливите хора се усмихват повече. Щастието мога да го опиша с една дума и това е семейството. Приятел е човекът, на който може да разчиташ за всичко и във всеки един момент. И приятел в днешно време се възприема като, как да го кажа, за здрасти, но приятел за мен е точно след семейството, много ценен за теб човек и за твоето развитие. Приятел е човек, на който можеш безрезервно да се довериш и който ти отвръща със същото доверие, човек, на когото можеш да разчиташ, да си помагате взаимно. Ако нямаш приятел, ти не си самотен, ти нямаш да имаш нищо. Приятел е човек, който е готов да направи всичко за теб, още преди ти да си го попитал и да ти помогне във всяка ситуация. За мен приятел е да не те забравя никога, да си помагате винаги, когато някой има нужда от другия или от другата, да не те предава. Приятел е човекът, който е най-близко до теб. Познавате най-добре с отрицателните ти черти. Хубаво е да имаш приятел. Приятел е много силна дума. За приятел се приема човекът, който и в хубави, и в щастливи, и в тъжни моменти би бил до нас, би ни протегнал ръка. Приятел е този, който чувства нашата подкрепа и ние чувстваме неговата любов в моменти, в които наистина се нуждаем. Приятел за мен е човек, на когото можеш да разчиташ и в трудни, и в хубави моменти. Приятел е човек, на когото можеш да вярваш и да разчиташ по всяко едно време. Е човек, който можеш да се разкриеш изцяло, така както с семейството си. И с риск да се повторя, да си богат е отново като приятелството, семейството да е живо и здраво, приятелите са живи и здрави и да са щастливи, да се чувстват добре. Не знам, защото никога не съм била богат. Богат, аз разбирам да съм богат, ама не искам да се хвана много. Защото има хора, където сега беднуват, са бедни, бездомни, просят. Богат може да си богат на приятели, на семейство и да, като цяло. Богат е не само да си богат с пари, да си богат с ум и много добри хора покрай тебе. Богат всеки го разбира по различен начин. Богат е тогава, когато си задоволен от това, което си направил до момента. Здравето, семейството, това, което не се купува в магазина. Това е богатството. Богатството за мен не се състои в материалните неща. Той се състои в това да имаме здраве, да бъдем щастливи, да бъдем едини, защото любовта спасява хората. А именно тази любов е най-голямото богатство във всеки един човек. Богат? Някои хора са богати материално, някои са богати душевно. Преди всичко трябва да си човек. Да си богат означава да имаш едно здраво и стабилно семейство, означава да разчиташ на своето семейство и да имаш близки приятели, които да са с теб в бъдеще. Любимият ми сезон, както на повечето хора предполагам, ми е лятото, защото е топло, ходиш на море, почиваш. Есента ми е любим сезон, защо трудно мога да кажа, но по принцип ме привлича с бакрите. Забелязала съм, че есента
небето е много синьо. Любимият ми сезон е зимата, защото аз много обичам зимата. Винаги като видя белия сняг да пада, си се сещам за много щастливи неща. За мен е лятото, защото лятото може да намериш още нови приятели и колкото повече приятели имаш, толкова много може да разчиташ на толкова хора, колкото познаваш. За мен е есента, защото като гледам как капят листата, създават много хубаво чувство. Зимата ме кара да се усмихвам, да връщам времето назад в детските си години. Топлината, уюта в семейството, да отвориш очи, да погледнеш през прозореца и да погледнеш примерно всичко бяло, чисто. Любимия сезон за мен е пролетта, защото тогава всичко се събужда на нов живот. Наново човек осмисля своите действия, наново човек се връща към себе си и помни, че всяко нещо е направено с любов. Любимият сезон за мен това е лятото, защото през лято съм родена, тогава времето е топло, слънчево. Любимият ми сезон е лято, защото не обичам студа и ми харесват летните емоции, лятната ваканция естествено. Грижа се за природата, като гледам да се движа повече пеша, като не замърсявам въздуха с автомобилите. Хвърлям отпадъците си на определените за това места и съответно правя забележка на хората, които не го правят. Не би се похвалила, че полагам някакви особени грижи за природата, но поне се старая да не я унищожавам. Аз се грижа, не изхвърлям продукти. Аз се грижа, когато не изхвърлям толкова много отпадъци по земята. И наскоро почистих нашия двор и училищния двор. Аз се грижа за природата, когато не хвърлям отпадъци, моля децата и хората покрай мене да си ги изхвърлят боклуците и отпадъците в кошчетата. Най-напред трябва да започнем да почистваме около домовете си, да спестяваме енергия, вода, да разделяме отпадъците. Аз много обичам да карам велосипед и мисля, че едно от нещата, които трябва да направят повечето хора, е да карат велосипед или да преминат към друга алтернатива, не с автомобили, защото автомобилите увреждат доста околната среда, не влияят благоприятно. Другото нещо, което може да направим всички, е да се грижим за природата като наша майка, защото природата е тази, от която ние вдъхваме живот, вдъхваме сили и за това трябва да бъдем много отговорни. И не аз замърсявам, просто я пазя чиста. Всячески се опитвам да опазвам околната среда, защото съм запозната и знам как тя може да се увреди и как пречи всъщност на нас. И опитвам да не изхвърлям толкова боклуци, които всъщност мога и да не изхвърлям на ненужни места. И хората се усмихват по различни причини. Аз, например, се усмихвам, когато видя баба и дядо хванати за ръчичка. Но на другите хора може да им носи усмивка друго нещо. Няма точно определение. Всеки по различен повод се усмихва, всеки намира различна причина да се усмихне, но е хубаво, ако хората са повече усмихнати. Щастливи имат щастие в сърцето. Нещата са щастливи поради някаква причина. Според мен хората се усмихват, защото деня им тръгнал от сутринта хубаво, имат си късмет и да. Усмивката е един малък мил жест. Може би това е едно от универсалното средство, което няма граници, няма език, няма култура. Щастливите хора се усмихват. Хората се усмихват за различни неща. Усмивката е нещо много индивидуално. Всеки би се усмихнал, когато види някой възрастен старец щастлив. Всеки би се усмихнал, когато види едно детенце да крачи щастливо и да подскача от радост.
Всеки би се усмихнал, когато види нещо направено с любов, нещо красиво. Ние хората умеем да правим красиви неща, но трябва да бъдем по-креативни, по-свободни. Трябва да следваме мечтите си. Защото са щастливи. Защото са щастливи. Съветът ми към другите хора винаги е бил да се усмихват, да са добри и да си помагат, защото без да си помагаме не можем да постигнем нищо. И най-вече да бъдат добри, да правят добро и да мислят добро. Това мисля, че е най-добре за човек. Нека да бъдем малко по-добри, да се обичаме повече, да прощаваме повече, да бъдем по-усмихнати. На другите хора бих дала съвет да бъдат винаги себе си, да бъдат открити в общуването помежду си и винаги да казват истината, колкото и да боли тях. Особено на младежта, които се страхуват да отворят сърцата си и да повярват доброто в този свят, аз бих им казала да обичат повече, да се доверяват повече, да си помагат повече и със сигурност ще успяват. Да са здрави и да са винаги щастливи и усмихнати. Аз бих дала да обичаш живота и да не почваш веднага да се измериш, ако някой ти е казал нещо лошо, да си помълчиш и да мислиш, че той заради някаква причина го е направил това. Аз бих дала съвет на хората да са по-добри, да се грижат за околната среда покрай нас и да правят все по-добри неща, за да стават нещата. Да бъдат добри, да бъдат себе си. Съветът, който бих дала на другите хора, е да бъдат себе си и да не подражават на хора, които не са в техния начин на живот. Никой не може да ти отнеме обичта на хората. Никой не може да ти я вземе любовта към хората.